Сега, внимание, следят ни като на филм. Признанието дойде от висш ръководител на ФБР. Той заяви, че камерите и микрофоните на лаптопи и телефони могат да се ползват за непрекъснатото ни наблюдение. Съветът да поставяме лепенки на обективите, ако правим нещо, което не е за пред хората. Доколко реална опасността да попадне в мрежите на истински Big Brother от Николай Василковски. Реално всяко от устройствата, които ползваме всеки ден, би могло да попадне в ръцете на хакерите. Това са компютри с външни камери, лаптопи с вградена камера, съответно таблети, смартфони. Наистина устройства, които ползваме постоянно. Сега тук някои биха казали, мен това не ме засяга или пък аз не крия нищо, нека да ме снимат, но реално не е така. Само си представете ситуация, в която хакер има достъп до камера на компютъра в личния ви дом. Той би могъл да разгледа доста добре какво има вътре, да си направи план на своя обир. А да не говорим, когато залогате не личното жилище, а да речем банка или държавна институция. Нека да видим съветите на експертите. Това не е шега, нито пък нелепа конспиративна теория, а реална опасност, която сериозно заплашва да разкрие личното ни пространство пред света. Затова Митко е взел превантивни мерки, така както вече направи идеолога на Фейсбук Марк Зукърбърг, който позира на снимка, на която се вижда как е сложил лепенка върху камерата на лаптопа си. Аз съм в един малък Big Brother. Шефовете ми решиха, че трябва да имат достъп до моя компютър с ремонт десктоп. Вследствие разбрах, че те могат да ме чуват, могат и да ме виждат. Заплахата може да е много по-сериозна, когато става въпрос за злонамерен хакер. Човек, който може да види къде сме или пък да подслуша важен разговор. Аргумент признат и от американското разузнаване. В офисите на всеки компютър с камера имаме приспособления, с които затваряме окото на камерата. Правим го, за да не ни наблюдават. Истината е, че 100% защита от подобни атаки няма. Щом едно устройство е включено и работи и съществува връзка с интернет, това автоматично го прави уязвимо по един или друг начин. Връзката с интернет е пътят, по който хакерът влиза там, където не му е мястото. Ако овладее операционната система, оттам очите му са отворени към всичко останало. Може да ви достави допълнително софтуер без да разберете, да го инсталира, да пусне ресурс, който да манипулира вашата камера, да изпраща изображение извън вашия компютър, да записва през определено време или по време на движение. И при най-модерните технологии обаче важи класическото правило. Едно устройство е напълно безопасно, когато не работи. Съветът е следния. Ако някое устройство не го използвате в момента, просто го изключете. Когато се наложи да инсталираме камера към компютъра си, трябва внимателно да четем всяка стъпка от процеса. Инсталацията винаги пита кой има достъп до камерата и как се управлява тя. За новините на Нова, Николай Василковски.